Това е моят чичо, който бе разстрелян на 1 февруари, като регент на България, беше една година регент. Него го избраха за регент на България, той не беше политик, но защото имаше голямо обаяние в войската на България. Чичо ми беше любимия ми чичо, защото моят баща е умрал от инфаркт в 1935 година и затова и не пострада от 9 септември, на 6 да пострада, тъй като беше съветник на царя. Но почина 9 години по-рано, така че комунистите се лишиха от една възможност да убият двама брата на един и същи ден. И чичо ми беше наистина любимия чичо, защото той беше и като баща, освен това е кръстник, и се грижеше за нас доста. И в един ден стана 9 септември, за който ние тогава, за този ден ние не си спомняхме, не си давахме никаква сметка какво ни очаква и какво ще бъде. Мислихме някаква промяна и възрастните хора и те не си даваха голяма сметка. Но настъпиха резки промени и арестуваха, вече до към 15-ти арестуваха регентите, до края на месеца министри, народни представители арестуваха и после почна кървави октомври, в който без съд и присъда изчезнаха някъде към 30 000 души. И като Георги Димитров беше казал тук на Трайчо Костов, че да използва тези 10 дена през октомври, в които няма да бъде никой съден за това, което ще направи. И тогава беше от нощно време измъквах от къща и никой не беше сигурен, докато стане светло, какво ще стане. И един ден ние мислихме, че те са в двореца, регента беше в двореца. И моя брат, който е негов племенник също и който е също негов кръщелник, на 10 септември пожелава да отиде да го види в двореца. Но той беше офицер, брат ми. И като отива в двореца, там милиционера казва, един момент ще питам генерала дали е съгласен, и после идва и каза, че чичо ми не се съгласява да приеме брат ми, за което ние веднага разбрахме, че се е страхувала за неговата съдба, да не би да го сметна, че му е казал нещо поверително и да търсят после била на моя брат. И след това мина известно време, някъде към края на октомври, у моята стринка пристига един цивилен и иска зимното палто на генерала. А те всички дрехи им ги бяха взели. От Боровец бяха изселени и всички дрехи им ги бяха взели оттам. И тя нямаше зимно палто. Отидоха да го търсят в сегашната консерватория и като намериха подър 2 дена палтото, този, който беше дошъл да го вземе, каза, вече е късно, те заминаха за Съветския съюз. А те си искали зимното палто на чичо ми. Обаче не са го намерили и тогава още през октомври разбрахме, че те са изпратени в Съветския съюз. И даже както пише Константин Муравиев в своите спомени, много от нашите народни министри, които са били в Русия, защото там са били доста в Русия, край Москва, са искали там да останат там да бъдат съдени, поне са очаквали някакси по-голямо, по-солидно правосъдие, отколкото около нас, но те ги върнаха тук и започна Народния съд, който беше един ужас за всичките хора. Това бяха 101 човека, които бяха отдадени на смърт. 3 регенти, царските съветници, народни представители от правителството от 1941 година, всички бе народни представители, и народните представители на последното Народно събрание. От всички тези хора бяха избрани 101 човека и бяха осъдени на смърт. Това беше един четвъртък, ние казахме черния четвъртък, понеже пред съдебната палата се бяха събрали жени в черни забрадки и викаха смърт, смърт. Родители на такива, които са били застреляни като партизани и наистина осъдиха на смърт. И през нощта още присъдата бе изпълнена, като изпълнена е присъдата на гробище в 3 ями от бомбардировки и те просто са били изправени пред ямите с куршум в тила и са падали в ями. Кои живи, кои не живи, падат в гроба и професор Станишев изпълнява ужасна задача да провери дали всички са умрели. Значи той се доближава до всички свои приятели, проверява дали са умрели и най-накрая го разстрелват и него. Може да си представите какво чувство имал той, когато трябва тези хора, с които е работил, да провери тяхната смърт и
докладват, че са убити. И после го убива. Даже казваха, по време на войната, като имаше много ранени български войници на Драва, там на фронта в Югославия, че ако професор Станишев беше останал жив, много от тези ранени той ще да спаси. Той понеже беше наистина голям хирург. А Народният съд започна към 20 декември и на 24 декември изселват роднините на тези хора, които се говорят за първи и втори състав, нали, за министрите, за царските съветници, за регенти, за народните представители. На тези тях, които са тук в София семействата, ги изселват в Добруджа. И там прикарват времето си до месец април. Като нямат никакъв контакт с никого, те са били в повечето в едно село Боцна, горе с турско население, и турците са отнасяли с голямо уважение към тях и са им давали храна. Носили са им храна. Просто ги съжалявали, обаче са нямали никакъв контакт с пресата, с радио и с телевизия, нямало, разбира се. И чак през април те научават, че мъжете им на 1 февруари са убити. Тогава не са знаели какво е. Там живеят в пълна изолация. Но което искам да подчертая, това е доброто отношение на турците от тези села към тях. Без никакво чувство за страх. Давали са им дрехи, оставали са им котелка с мляко пред входа на къщичката, само да искат да им помогнат. Даже разправя, че в едно село имало баща на двама партизани, убити. И въпреки това, той казал, тези жени не са виновни за нищо и носил храна им да ги прави. И след това започнаха вече ужас. Започнаха втори състав, трети състав, четвърти състав, на генерали, на писатели, на журналисти. Беше една година много тежка и това е далеч преди съда в Нюрнберг. Ние дадохме началото на присъдите на тези така наречени военнопрестъпници. Нюрнберг беше много по-късно. В Нюрнберг убиха 12 души от приближените на Хитлер, а тук убиха за хиляди. Така си отидоха тези хора ценни за България, за тяхния елит си отиде и елита на тяхното поколение, защото тяхното поколение вече не получи право на работа, не получи право на следване или ако случайно свършваше, след това вече не му даваха работа или му даваха работа не по специалността. Така че цяло три поколения бяха изтрити от историята на България, от икономиката, от медицината и от всички тези неща. И след това ние ходихме на 40 дена, ходихме там, защото знаехме къде са погребани, ходихме там, обаче имаше милиционери, които пазеха гроба и не допускаха близките да се поклонят на гроба. И после на това място мина време, трябваха места в гробищата и тези места се дадоха на хора, които погребаха свои близки, така че тези 101 човека нямат гроб в България. След 90-та година направиха там един паметник. Този паметник бе направен от внука на Константин Липовански, който също беше убит. Той е художник и той в памет на дядо си направи този паметник. И сега всяка година на 1 февруари в 11 часа се прави там панихида за срам и позор на сина на племенника на княз Кирил. Той нито веднъж не присъства на тези панихиди.